Здравейте на всички! Днес с вълнение искам да ви представя новия продукт на OliLife – TeraHertz Tera P90+, или накратко P90+. Това устройство е надградена версия на TeraHertz Tera P90, създадена така, че да направи постигането на нашите цели за здраве и красота по-лесно. Нека разгледаме основната технология на P90+, интегрирания PEMF. В него са включени съвременни технологии като EMS, червена светлина и нискочестотни импулси, като същевременно са запазени функциите на PEMF и терахерцовата технология. Тези иновативни технологии подпомагат тялото да се върне към своя оптимален магнитен баланс, като по този начин се насърчава общото ни благосъстояние. По отношение на безопасността е внедрено балансирано освобождаване на енергия, което ефективно предотвратява дискомфорт от локално повишена температура. Освен това е добавена защитна функция с предпазител, за да се гарантира сигурна и надежна електрическа работа. Предпазителят автоматично прекъсва, когато токът стане твърде висок, като по този начин защитава както устройството, така и потребителя. Направени са и подобрения в детайлите. Например, разширеният педал отговаря на различни нужди на потребителите. Налични са 20 нива на регулиране на силата и по-удобно управление. Добавянето на инфрачервено безжично дистанционно управление прави използването още по-лесно. Освен това, P90+ е много функционално устройство, подходящо за повече от един човек, като позволява на членовете на семейството да използват различни приставки едновременно и да се възползват от неговите предимства. Сега ще разгледаме първата приставка – устройството Frost Edge Beauty. То е насочено към грижата за лицето, като използва радиочестотна технология – RF, както и EMS, за да стегне кожата, да подобри контурите на лицето и да увеличи нейната еластичност. Преди употреба може да нанесете Frost Edge Beauty Gel, който съдържа 8 вида хиалуронова киселина тип 3 и хидролизиран колаген, за да хидратира кожата и да я направи по-мека. С ергономичен дизайн, тази приставка разполага с 3 нива на интензивност и е подходяща за зони като лице и шия. Втората приставка е Revitalux масажорът. Той осигурява дълбок масаж, облегчава мускулната умора и стимулира кръвообращението. Тази приставка съчетава електромагнитни, статични магнитни, въртящи се магнитни, MS и TEMS технологии. Освен това разполага с червена светлина с дължина на вълната 650 нанометра, която подпомага здравето на скалпа. По време на използване може да избирате между 3 температурни режима, подходящи за различни части на тялото, като рамене, шия, кръст, крайници и скалп. Освен това, тази приставка се предлага с специален Revitalux Gel, създаден да успокоява мускулни болки, да облегчава напрежението в раменете и врата и да подпомага движението по енергийните меридиани на тялото. В обобщение, P90+ не само подпомага цялостното здраве на тялото, но и намалява физическата умора, като същевременно допринася за по-млад и свеж вид на кожата. Благодаря ви, че изслушахте това представяне.